Здравейте, хора! И добре дошли в новия епизод на Outlast, където аз... Какъв си тя? Кво е това начало на епизод? Опа, не от тука. А да се разминим само, иначе ти продължава да си мъгониш. То отваря вратата и ми вика на някакъв китайски бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла и ма би след това. Обаче аз скакам, правя набиране, силово, коремно, ти не ги можеш тези неща. Сега трябва да се отключа за горния таш, нали? Здравейте. Това е, както виждате, Outlast. Подобаващо начало. Така трябваше да стане. До тука засилка. Така. Опа. Да следваме кръвта. Това най-добре го можем. Батерийка. Насам бе кръвта. Насам е. Приятел. Не се ядал се. Всички си на това дирижи. Типа не мой пъшка. Той па няма пръсти, как изобщо се захваща. Оле. Кутичел. Как се щупи това? За кого се чупиш ти, бе? Пак силово. Пак силово. Пак силово. Дори без два пръста ги правя тези силови. Извинете. Сериозно ли паднах? Пак силово. Уич. Пак силово. Уич. И до тук включвам камерката и си гледам крачката, че да не паднем пак. А така. Праз, влизам с вратата. Да, тук любезно обаче ще пробвам да отворя. Не сме насам. Искам само да проверя насам, имаме нещо интересно. От тук дойдох. Да. От тук заключено. Айде, насам сме, да. Идваме от този край първо, защото... батерии няма. Нещо трябва да се случи всеки момент. То това е ясно. Я не ми затваря. О! Рей Мистерио и Батиста! Трябва да се скрия. Рей Мистерио и Батиста. Чекай. Чувам как се отваря вратата. Това са ония голичките, двамата голите. Аре бе, покажи се бе, покажи се да те зачитваш. Явно никой не идва. Ти пише, че сме натам. То ясно, че сме насам към Рей Мистерио и Батиста. Това ме е по-ясно от ясното. Ами, ко да го правим? Аз го виждам, че е там. Бягаме. Аре бе. Ето така се скрия. Сменяме батерии. Изпуквам врата. О, дупето му. Окей. О!
Това не съм аз. Това е илюзия. Приближат са... Приближат са... Да! Опа! Оле! Виждаш призраци, приятел, това не бях аз. Това беше илюзия. Оле-ле! А тук какво се случило? Що има пожар, бе? Това, вижте, това от пожара стана. Не на мен така ми изглежда. Уи! Зайо, байо! А, не, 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 не. Камерката, фони камерката! Не, бе, не! Не мога да я фана. А, и Рей Мистерио са подавал там. Бягай, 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 Катери са нагоре, че... Не знам, че трябва да се управлявам в тъмното. Камерката я няма. И ми отивам да се я взема. Оп, оп. Ето, тук стои се, вижда там. Е, сега ще ми е свето обаче навсякъде. Те така ще направят играта, че да е свето. Ех, какви сте мене. Аз минаваме така от тука. Да ми поставя само камерката да си взема. Не, не за друго. Да, да, да. Слизай тук отдолу. Какво са това? Чай да запомня откъде идвам. Някакви чекавчета нагоре. Добре. Ох, как знам, че ще ма гони нещо. Бабо, боже, приятелю! Не дей така изкарами малкият къл. Момчета, нямам време за вас, търси си камерата до виждане. От тук няма какво да правим, виждам път насам. От тук така, джигри чек-чек, така. От тук скок. Виждам си камерата. Ей, лесна работа. Взимам си камерката, вече не съм сляп и изнъж 80 парчета на главата ми. Сега тук ще има още един. Още един. Ооо! Ама тя е изчупена, бе! Ей! Върнахте ми се повредена. Аз ви я дадах здрава. Давай, давай, набиране. Набиране, бе! О, не настрани. От тук, цак. Тук да се изкъпя. Хай следващия път, като дойда тогава. Следващия път. Чакай, бе. Върти се в някакви кръгчета. А, от тука съм. Забравям си вече. Опитвам се максимално да съм съсредоточен и да помня. И да мисля логично какво що ще се случи. И нещата се получават съответно. От чо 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 чо. Тук дали може да направим тази хватка? Можем, можем, разбира се. Ой, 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 ой. Ага. Еми, скок, подскок, заю, баю. Идваме тук. А, на там няма да можем, ай, на там няма. Ай, направо давайте. О, не, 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 не. Стига, без... Без повече падане. Аз се гличнах. А, добре. Вече не се гличнах. Нещо героя ми не може да върда. Паднах тук. Нещо окото ти е бъгнато, пич. Ха, сега не можеш да мигаш, нали? Като близнаци сме. Довиждане! Ко? Я не ми тръжка вратата, ей, ми я заключи чак. Окей. Ходи си там на срутеното. Ооо, ко са наве, ко са наве. Как се озовах тук? Менка гърми, тъпъшек се вдига. А що има да минавам през такива? Значи... Работа е на живот и смърт, ще ма гонят върколаци.
Сега той ще дойде. Аз ще изляза и ще да там. Или пък. Ще дойде тук. А, къв си ти, бе? Къв си ти, бе? Нещо врата ти е повреден. Трябва да дадеш да че кръгче. Да че го оправи. Джокс. 2K17. Пае, жени, тук тия вентилационни системи изобщо не са чистени. Тия папки трябват ли ми сега? Айде. Взимаме, какво да правя. Нит ги чета, нит нищо да взимам. Тъй да си имам папки, аз пак се виждам в тъмното. Съжалявам. Скоро хубава камера. Като богатия. Да учитам святък. Това си едно пускам някакъв лазер. Съжалявам, че те бутнах, ама за добрата каза и без това вратлето ти е леко скочено. Той прави така, вижте му пръчетата. Вижте му. А? Добре. Кво? Кво? Насам. Не. Ще има напрегната музика, ще има напрегната музика. А. Yes, I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater, behind the light, in the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay? Мерси за помощта, приятел, между другото. Се видим след малко. Охо, билярче, дами го, сега искате ли малко билярче да поиграем? Е така, защото си нямам друга работа. Не, че съм в някоя бахти къщата, но... Не само нещо. Има нещо друго. А тук има шкафчета, трябва да се крие от нещо. Качвам се нагоре, защото явно не е дошло. И съм изкарал късмет. Ковчето за смет. Аз изкарвам късмет. Сега сме насам. Сега бяхме тука. Сега ще им през тази врата, която най-вероятно е била заключена. И се озоваваме. Ето тука изкачваме отгоре на шкафчета, защото сме много яки. Добре. Наполовина плана. Господине, защо свирите на пиано? Не, не свирите. Добре. Нищо не съм казал. Тук има някакви... 200-та неща. Толкова ни каза за някаква светлина, предсветлина. Чувам вериги. Виждам сейфа. О! А, време е за филм. Ори, идвай да гледаш филма. Така. There was no alteration to the footage at all, no trickery? None. In June of 1943, you recorded 3 instances of spontaneous bleeding. Half a dozen test subjects began to develop brain tumors? Yes. The autopsies revealed that the tumors were pure lead. It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States? I have my theories. My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed. No interest in film. Fear, ecstatic rage. English words are insufficient. Публиката направо умряла от интерес. Proximity to death, to overwhelming madness.
You have to find her, Nikki. On my way. Supernatural. Nu tic e Supernatural. Ta filmă. Wow Rider. E javnă tu aveși. Ok. Da, scacem. În gore. Aia tu viste, uite. Uite, am gore trage, da. Idem și să-mi răzbrau pac. Ah. Eee, за първи път да разбера нещо като хората. Я обърнете нещо. Какво има, някаква крушка. Да, бая тъмничко си. Отдел поддръжка трябва да го поддържа тези неща. Заключено. Гарип, идваме насам. Лори! Сега си спава, проспа си живота. Проспа играта. Опа. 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 Без слендърменски номера. О! Казах без слендърменски номера! А, той герой вече не иска да отвори това. Аз си взема батерия. Тъкмо. Ехе, да. Как ще мине ръката през тук? Да, то вече е духове, виждам. Това ти умрати. Чай, но спана няколко неща в ни. И такова нямам пръсти, човек. Това, ако действително ми беше отрязал така ръката, аз ще съм мъртъв в момента. Смисъл, не аз лично, който и да е, ще да е мъртъв. Кръвта му ще да изтече. Първо на 18-то. Ако трябва тук да скоча. Е, брат, направо са ти отвели мозъка тук. Много съм добър. А, тук са... Спатлен се прожектира прожекцията. Тук има други филми. Яде да видим. Има ли нападението на маймуните? Не, няма. А тук гледаш от първи ред. Е така. Какво се случва? Пич, ти си отговарял за това, нали? Ха, не случайно казах отговарял. О, слави. А, ама това е такова, тъде гледахме. Ясно. Всичко ми се върза. И сега ще е отключено. Някакси магически. Е, тук вече не оцелих. Както да е. Тръгваме си. Чук-чук-чук-чук. Седаме кръвта. То ще се върти, бе. А, само без кулички, защото... О! Откъде дойдох? Как дойдох? Какво се случва? Тук е някакъв влезен с гръм и трясък. Медма няма, ако питаш. Насам. Да. Тук какво има? Нищо няма. Тука заключи, но разбира се, че си заключи. Сега толкова дойде. А, вече имам ключ, нали? Чакай. Ей, ма ти си бил много умен, бе. А това е самото имение. Чакай. Ето така, отдалече да го стояме. Това те е било в разгар на годините си. Пусти, че ще ме атакуваш, направо изтръгнах целия. Право изтръпнах целя. Накокорих се като кокошка. Тук насам. Ей, насам не мога. Само на... Тук ми остана. Намира ми се в кухнята. Къде не бяхме в тази кухня? Там виждам нещо, обаче искам първо да си взема... Малко салатка, зеленчуци, протеинче. Не бе, някакви батерии търся. Ето като трябва сега да има батерия до радиото. О, с 300 отварям вратата, някакво се лигавя.
къв си ти е. Казвай къв си ти е. А ти си пияно човека. Нещо кръчето ти е бъгнато тук. Къв си ти е. Гледаш депресиран. Живота не върви. Къв си ти е. Ами, като гледам на тази ръка няма да трябва локи-токи тук, защото няма уста, с която да говори. Ооо, сега ви неговите тъпиши ги за тапки, глупостява баба. Ай, тук е заключено. Къв си ти е и ми казваш, що е заключено тук, бе. Къв си ти е. Къв си ти е. Искам си тръгна тук. Си измия ръцете, когато ми кажете как да се тръгна тук. Ей, хей, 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 хей. Тук прозорци няма ли в тия коридори? Прозорци не сте ли чували? Малко билярчета. Пак ли залагаш, бе? Ама аз като ти казвам да не залагаш, къде са пръстите? Пръстите къде са? Мачо добре върви, 6 на 1. Ама... Добре такова нещо. Кочето за боку, какво има? А, я, вижте! Мечичите ви! Няма нищо вътре, защото нямате мечти. Така. Ама разбира се. Какво? Какво сега? И ти ли се молиш, бе? Къстю. А! Виждам водката скрита тук, виждам водката! Моли се, но тайно си алкохолик. Да, аз да се помоля с теб. О, боже, боже. Дори не знам молитви. Ще горе фада яко. Сега тук ако няма кенеф, а има кенеф. Тук, и сега тук третата няма да има кенеф. Аби има бе, о, поздравление. На този етаж са нормални кенефите. И ви ли са молите? Това са на енергийни напитки. Това са на спрайтч. Добре, защото колегата ти от отсрещната стая в общежитието е с такова. На тежки наркотици и алкохол. Молим се, викаш. Няма лошо. А, какъв е тоя кръст тук е? О, ха, пич, аз съм ти на главата отгоре. За кобилка ставаш. Тук щупим стъклата. Да идвам там. Тук е планиния. Ала, бала, 14 чорнала. Да, ми го знае, нещата са много интересни. О, тук се скъпи малко, така по водата ще ми. Моли се, моли се. Ами... Къв си ти, бе? Къв става, приятел? О! Рей Мистерио? Господин Малък Стерео. А, не, стига се пипа. Ей, казах още от първи епизод да спреш да пипаш там в YouTube си. Спре да се пипаш. Искаш ли да ме убиеш? Ма няма. Няма да ме убиеш. Няма да ме убиеш. Няма. Няма. Много си грозен. В църквата сме в момента. My job. You alone shall escape the Talva. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and recall my death, my resurrection. And together we will be free. То се убива ли? Кеф им. Той има двойно брадичко. Какво ще прави сега? Не, бе, о! Значи тя през цялото време двамата са служили на тебе. О, о. Та нали знаете, че... Те ще имат пръсна под бой, както ми сейфа... Пичове, аз не искам... Само ви трябва една папионка. Още...
А, колко брадавици има. Ма те са му правили детайли по гениталите. Бахте водите. О, мага. Не би да учиха първия път. Ами, дружни нали на стери Батиста. И като са надури тия цигулки. Сейфа. О, тук оставаме стъпки след като се върху къщата. Много готино. Но... Опа. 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 И с това се тръгва. Дадо това на последната ми среща с него. Насякъде се срещам. И в двора и... Да бе, насякъде бе. А, тук това е таковато, нали сещате къде сме в момента? Но това се сещам къде сме. Кухнята. Айде върху тиганите. Не, слизай. Ама тук съм, може да се кача. Ай, слизай, бе! Ох, къв си досаден. Чувам отново тия вериги. Ей, господин Вирига. Аз взех ключа, бе. Чакай, бе. Аз взех ключа. Ай, той нали оправил асансьора. Дете ни каза. Оправил съм асансьора, да може да бъде свободен. Какъв съм приятен и аз. Красавец, първа хубост. Той асансьор, какво се бъзика с мен? Вижте как се размазва това, като се движи. Аре бе, си зед най-добър. О, плаща от сянката си. Това намера. Кво е това бе? Дами и господа. Ще разберем нататък какво се случва в следващия епизод. На тази врата. Ако са тялото ми тук. Да. Беше ми приятно. Може би следващия епизод е последен. Най-вероятно. Това ви казвам. Чао. И до следващия епизод. Ай, Лори казва чао. Ето е там. Да. Кажи бе! Каза, ама микрофона не го хваща. Така че чао, до следващия път.